Моделът SBI – ситуация, проявление, въздействие – е практичен и доказан за даване на ефективна и ясна обратна връзка. Той помага на децата да се фокусират върху конкретни ситуации и действия. Същевременно предоставя информация за ефекта от тези действия, без да се правят лични преценки или обобщения. Какво включва моделът SBI – ситуация? S. Описва конкретния момент или контекст, в който е настъпило поведението. Важно е да се уточнят детайли като време и място, за да стане ясно за каква ситуация става дума. Например, вчера, когато седнахме заедно, за да прегледаме уроците за предстоящия ти тест по математика, поведение Б. Описва конкретното действие или поведение на детето, което сте наблюдавали. Тук е важно да се фокусирате само върху обективни факти, а не върху интерпретации или оценки. Например, ти извади всичките си учебни тетрадки, беше фокусиран и изрази желание да решим задачите заедно. Въздействие И. Изразява ефекта или въздействието, което това поведение е имало върху вас, конкретната дейност или семейството. Това помага на детето, което получава обратната връзка, да разбере последиците от своите действия. Например, това наистина ме впечатли, защото видях колко сериозно се отнасяш към подготовката си и си отделил време, за да се подготвиш. Това усилие ще ти помогне не само на теста, но и в бъдещото ти учене. Ето няколко примери как един родител може да използва модела SBI – ситуация, проява, въздействие, за да даде конструктивна обратна връзка на детето си. Пример 1. Ситуация, свързана с училище и отговорност. Ситуация. Когато вчера вечерта те помолих да приготвиш учебниците и тетрадките за утрешния ден. Поведение. Ти изостави това за последния момент и реши да играеш на компютъра преди това. Въздействие. Отлагането доведе до това да се почувстваш стресиран и напрегнат сутринта, защото трябваше да бързаш и едва успя да се приготвиш на време. Пример 2. Ситуация, свързана с добро поведение. Ситуация. По време на семейната вечеря с нощи, когато Чичо ти ни разказваше за работата си, поведение. Ти го изслуша внимателно, зададе няколко интересни въпроса и показа уважение към неговото мнение. Въздействие. Това го накара да се почувства изключително важен и той оцени твоята зрялост. Беше приятно за всички и направи вечерята ни по-запомняща се. Пример 3. Ситуация, свързана с домакински задължения. Ситуация. Когато вчера те помолих да изхвърлиш боклука, докато аз приготвям вечерята, поведение. Ти отложи това няколко пъти и накрая боклукът не беше изхвърлен. Въздействие. Това ме забави с другите задачи и се наложи да прекъсна приготвянето на вечерята, което удължи времето до вечерята за всички. Основни принципи при прилагане на модела SBI. Бъдете конкретни, опишете ситуацията и поведението с точни детайли, така че детето да разбере кога и какво се е случило. Фокусирайте се върху поведението, а не върху личността. Обратната връзка трябва да е свързана с конкретни действия, а не с лични качества като мързелив, отнесен или невнимателен. Подчертавайте въздействието. Описването на въздействието помага на детето да осъзнае как поведението му влияе на другите и на обстановката. Съвети към родителите, които искат да постигнат положителен ефект при общуването с децата си чрез модела ситуация, поведение, въздействие. Кратко и ясно, дългите обяснения могат да накарат детето да изгуби фокус и да не възприеме същността на обратната връзка. Краткостта помага на децата да разберат конкретното послание и да се фокусират върху важните неща. Неутрален тон. Когато обратната връзка е дадена спокойно и с приятелски тон, детето е по-склонно да възприеме казаното и да не заеме защитна позиция. Подходящ момент. Опитайте се да давате обратна връзка в момент, когато детето може да се концентрира и няма други стресови фактори. Например, непосредствено след конфликт или когато детето е уморено, е по-вероятно посланието да не бъде добре възприето. Примери, които детето разбира. Ако описвате въздействието, опитайте да свържете последиците с ситуации, които детето може да разбере и към които има отношение, например като му обясните как поведението му влияе на близките хора или на неговите собствени цели. Разбиране и подкрепа. Ако поведението на детето е било нежелано, опитайте да проявите съчувствие.
Например, знам, че ти е било трудно да се концентрираш, когато приятелите ти са те поканили да играете навън, но това помага на детето да не се чувства осъдено и по-лесно да приеме обратната връзка. Фокус върху бъдещето. След като дадете обратната връзка, насочете детето към това какво може да направи по-добре в бъдеще. Например, следващия път, когато имаш трудност да се концентрираш върху домашните, можем да пробваме да пуснеш таймер за 20 минути и след това да си вземеш почивка. Похвала. Много е полезно да използвате SBI не само за коригираща обратна връзка, но и за похвала. Това помага на детето да разбере конкретните поведения, които цените. Например, когато подреди масата за вечеря без да ти напомням, ситуация и поведение. Това ме накара да се почувствам щастлива и горда. Въздействие. Търпение и постоянство. Понякога децата се нуждаят от време, за да започнат да прилагат обратната връзка. Постоянството в приложението на SBI и даването на ясна, конкретна и конструктивна обратна връзка ще доведат до по-дълготрайни резултати. Придържането към тези съвети ще ви помогнат да използвате пълноценно модела SBI като средство за насърчаване на положително поведение и по-добра комуникация с вашите деца.